какво става тук? Аз съм Зезби, в момента снимам на Терария. Започнах преди няколко минути, така да се развивам в този world. Опа, малко лак. Както виждате, така съм събрал някакви айтеми, глупости, лидбар и всеки такива простоти. Така почнах да ще ги оставя долу. Така е копър бар и... Нали, това е общо взето. Това съм купал друг world, току-що се направих този world, така ме спална. Малко дърво сега ще вземем. Героят доста ми харесва, как съм го направил. Там долу виждам нещо или така ми се струва. Така ми се струва. Така. Каквата спошанка не съм виждал до сега. Това на буркани. Това е малък минус, но това така ще си го оставя тук отдолу и да вземем честа. Тези двете ще ги изчупя и още тя ще ги изчупя. Какво е това? Това е някаква нова руда ли е? Да, Терария съм играл близо... Заребен съм за сега по нея. Тин. Какво ли може да се прави с тин? И кирката ми защо е толкова бърза? Това да не е копър кирка. Да, малко съм се развил. Малко като малко, нали? Не много. И да преувеличавам, но просто да казвам малко. Така, махайте се с лозове. Така. Дървото още се чупи с кирка. Доста тъбък. Може би, или всъщност може би това не е бък. Ропа въже ли беше? О май гад. Още един чест. Сам плюсове, това е доста добро оръжие, както гледам. Така. Две полшанки. Имам такива. И ченбарове. И роб. Така. И 13 торча. И както почти винаги има малко пари. И давя ли са или така ми се стори. О май гад. Полшанка ли пинах? Гъба ела при мен. Гъба. Къде си? Не ми трябваше гъба. Кога съм свикнал се да се отварям инвенторито. Тоест мога да го направя да не е с escape, ама бъгнато. Патки! Дък! Бати кефа. И това някакъв бък от играта ли? Когато чупиш нещо и така ти става. Те летят. Бати кефа. Служите дали вече могат да потъват. Майко, много апдейт са направили. Да си игра. Нищо ми даде. Добре, значи няма ги гоня да ги убивам. Така, като гледам имаме доста тин. Май вече. Тин. 29. Леле, 3 честа.
Добре. Сега мисля да се връщаме, защото малко може би ще става нощ. Брела няма да я взимам, не ми трябва. Поушанката и ще трябва да взема амбрелата все пак. И чиста. О, какво е това? Айрон. Да видя още нещо има нататъка и се връщам. О, тин. Само да не ме привлича урода. Катерици или вълци. Кой е това? Не ми пука. Значи няма отивам вече. Да се връщаме там, където не спална, защото като умрем да спаваме там, а да не спаваме някъде другаде. Вземам малко сид за другото. Опа, малко лак. Това е доста бъгнато оръжие. Но ще го задържа. Ами, събрахме доста хубави айтеми. А това чин ли? Няма си да представя. Колко точно това? По 8. Може да прави двоен хит. 18, уау, това е доста силничко. Като за начало оръжие е добро. Опа, малко лак пак. Идем. Дано не се стани, докато се върнем, защото тогава вече ще го загазим. Оля, павките много гадно крещят. Имам чувство, че ми се включва телефона. Ето тук те не спална. Тук те ще направим малко така да се издигнем нагоре. Не! Майка ти черна дебела. Така, поне се издигнах. Най-накрая. Колко дърво изхабих. От 250-60. Толкова малко стана. Добре, през нощта, изобщо от този епизод. Птица, какво ли дава? Ще те убиеш. Няма влизам. Не ми пука. Почнем там. Значи може да е някоя яка повече. Какво е това, че така блести? О май гад, червей ли беше това? О май гад. Новата терария ще ме отрепи просто. Ди! Какви са тия слаймове? Там долу какво блести тъй? Ти да не е твоето е. Че блести в лава. Айрон и тин май. Не. Няма да се чувам доста добре. Учест. Да видим какво секретно има. Уау, гранати. Роб. Да, тихо.
Малко лак. Чуде. Мамо, намали обаче. Че си даме вода. Къде отидоха? Цигани, махайте са. Изроди. Умри, бе! Ай си, Кир! Батята панара. Как ми скочи. Ся. Мойко. Ай, че ще пия на полшанка, защото чуем и зомбита. Шибам тапанар. Монетите ми. Хубавите монети. Насрам. Къде ма спална, бе? Пич, го правиш тука? Добре, може би тук те ще ми е къщата. Какви са тия смазните черви и парат от честри или там каквото и. Оле Боже, и светълки има. Това... Кое това е? Що не го виждам?
Така. Сега почнем си строим къщата. Така. И сега, като ще го запълня. Ще се пълни, както и да не ми пука. Махайте се бе, светулки. Това е моята къща. Не допускам други хора в нея. За начало е така малко къщичка ще имам, после ще се направя на стаички, нали? Така нататък и така нататък. Това не знам какво прави, затова няма да си го крафтвам. Си крафтна фурна. Така. И сега да си изпека родите. Така 16 копър. Общо 23. Чин 13. Едно. И айрон 3. Имаме ли айрон? Не. Така. Упс, какво направих? Врата, ще ми трябва и лутло и лутлау. Е така. Какво правиш ти тук, бе? Приятел, нощи още напили са. Тъй. Служа вратата и да приключвам вече епизода. Май гад. Така. И това мисля да е общо за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Събрахме стабилно рода и да. Ако ви хареса епизода, не забравяйте да се абонирате и от мене. Чао, чао.